последните ерпитове. На последните ерпитове от Божин Бон. Чакай, къде? Обща схема на същността, обзорна карта на съществуващото водоизточници на територията на област Плевен. Къде видяме кокоса? Пред кого? Кажи ми как се казва. Моседио. То откъде съм да съм видяла? Да, имаше някакъв сондаж. Не такова каптеж. Ако това е вярно. Защото пък като знам как сме се измислили, аз лично съм участвала в измислиците на Хаско, така че как да имам вяра на 100% на неща, така че. Иначе его където си. Да, спомням се. Да има канал. И 10 жители. Чакай, че не знам. Иначе ги всички те са на тези кладенци, дето те се не ги ползват. Те кладенци тук не ги ползват. Това да са консуматираните. Мисля, че да. Не съм сигурна. Но са плаци. Не. Къде го? Ама ето виж,